хора. Така, тези коледните ще бъдат малко по-назад, защото тях толкова не ги ползваме. И сега тези белите и това. Така, и забравих да ви напомня, че това е трета част от подреждането на стаята ни. Да, така че ние ще си имаме отделно шкафче с скънчета. Това не е шкафче само за да идем вече, защото направихме едно подреждане. И да, и това тук ще бъде ето така. Тези ще бъдат ето тук, а пък тази ще иде на горния раб, защото така се чувствам, че това е за тук. Тия четирите ще бъдат ето тук отдолу. И тия двете ще идат също отдолу. И сега останаха тея. Така, ще направим едно разместване. Тия ще дойдат от тук, защото сестра ми повече ги ползва, тия толкова не. Така че тези идват отпред. И да, това е шкафчето ни само с да идем. А тук ще го отпразна и ще стане за скрънчета. Ще видите как ще изглежда. Така, хора, и сега тези ще ги сложим малко по-назад. Тези малко повечето така тук. Направо розовите хора е така тук отпред, защото сестра ми повече ги ползва. Ето така изглежда. Сега и тези ще бъдат отпред. Отзад ще бъдат малко повечето. Така тук така ще бъдат. Май няма да стига чак пак назад. Не се знае. Защото станаха тия оранжевите. И тия тук така. И ето така една шираф с скрънчи. Да. Чакай, ще направя едно разместване. Така. Хора, ето така е. Това изглежда за сега. И тук ще купуваме още ластички. Знаеш какво, хора? Знаете ли какво? Мисля да направя ето така. Ето така. Просто знаете ли, хора, какво? Това са много ластички. Ето така подредих розовите ластички. Ето така ще станат и тук с... чакайте малко. Те са много така. Ето така ще бъдат всичките ластички. Стана ето тук за малко по-дребните ластички. И сега, хора, нямаме време, така че чао, хора! Абонирайте се за канал и сложете лайк.